Раз, два, три, ново предаване в главата ми, взе да се върти. Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка. И в този брой ви срещаме с Ицо Елфригано. Привет! Вие може би го познавате. Публикували сме една много хубава песен от него. Запей ни малко. Добре. Айде тъкмо за добро утро на всички. Раз, два, три, нова песен в главата ми, взе да се върти, но вместо микрофон ръката ми банан държи. Обаче го няма сега. И така нататък. Веганския химн, българския веге химн беше това. И май още е. Ние си говорихме с теб преди малко в тази песен колко много, така човек ако задълбае, колко много смисъл може да открие и полезни практики за живота. Ами, абсолютно да. Смисълто това е една рецепта за здравословен живот, ако може така да се нарече. В 3 минути всичко фундаментално изложено в рими. Аз съм гледал от тебе доста клипчета, където ти показваш най-различни здравословни практики, но за тези, които не те запознават, кажи ни малко повече как живееш, какво изповядваш. Какво изповядвам? Това е доста обширна тема. Ти каза за клипчетата, от 2 години някъде се заребих, може би, да снимам клипове в YouTube и в клиповете общо взето споделям опит и идеи. Било то за здравословно хранене, било то за спорт, за йога, за философия. Елфригано ми е като творческото име или нещо от сорта. И канала е такъв Елфригано. Фри като свободен и фригано. Значи това е една интересна игра на думи. По испанчената версия на думата фриган, а по принцип фриган е... Фриганизма е едно течение, по-така модерно, ако мога да се изразя, в което, за разлика от веганите, фриган идва от фри и от веган. Веганите като цяло, те се отказват от консумация на продукти, на животински продукти, защото заради страданието на животните. Най-вече смисъл вегана е етично обвързана диета и начин на живот. Не само диета, ами начин на живот като цяло. И отказват консумация на животински продукти. Фриганите задълбават малко по-така навътре, като те виждат общо взето, че почти всички производства и дейности в системата са свързани с експлоатация, било то на животни, било то на природа, било то на хора. И това е един вид, колкото се може по-малко да участваш в експлоататорската система, а алтернативно да създаваш нови начини на съществуване. Примерно ти да си отглеждаш храната сам, био, чиста храна, етично отгледана храна. Също така начините на комуникация, да е свободно, да няма така насилствена йерархия или нещо от сорта. И един вид общо взето да си правиш нещата сам или да подкрепяш твои приятели, които произвеждат етично. Съответно това е едно етично производство и етично консуматорство, ако мога така да го нарека накратко. Това е фриганизма като идея и оттам ми дойде, нали, идеята за Елфригано, защото живях в Испания, в една биоферма, комуна, в смисъл един комунален проект за самоустойчив начин на живот, където хората си отглеждаха храна. Ние ще сложим линк към YouTube канала ти, за да може който иска да се запознае повече. В тази ферма ти колко време живя? Аз няколко пъти съм ходил, значи първия път някъде към 7 месеца, 2008 година тогава бях отишъл и много хубаво беше, смисъл, те така се завъртяха нещата, едни мои приятели казаха, че имат техни приятели с такава ферма и аз реших да сменя малко атмосферата и отидох в Испания. И там общо взето те имаха си градини, фермата беше в планината над един град, над един малък планински град. Гледахме си храна и печахме хляб. Значи бизнесът там, по принцип, парите трябват. Няма начин. Живеем в материален свят и трябва да има хартия. Докато нещата се продават с хартия. И с производството на хляб ние си докарвахме някакви пари. Един път седмично само. Печахме хляб, ръчно замесвахме. Хляб с квас, с биобрашно, в смисъл там от региона, купено от биопроизводители. И общо взето на наши приятели по заявка продавахме хляб и след това се сформира един много готин проект,
биопроизводителите се събираха веднъж седмично на пазар. И там също си продавахме и хляба. И общо взето с парите от хляба ние си покривахме разни други наши разходи, защото нали, ти си произвеждаш храна, обаче то ти трябва ти други работи, да. И трябва ти дрехи, трябва ти разни други неща. И общо взето така беше, много диво, примитивно. Тя и фермата беше доста примитивна, то там то е цял филм, това в смисъл, много голямо приключение. Нямаше ток, примерно. Имаше ток, обаче малко. Имаше няколко слънчеви панела на покрива и всъщност може би батерията не беше много голяма и тя стигаше само за осветлението и за едно радио. И другото беше на дърва. Събирахме сухи дърва от гората и отоплявахме се на дърва. Също готвехме на дърва, печахме хляба, нали, в печ на дърва. Общо взето беше доста wild, много диво. И там много се бях ентусиазирал от този начин на живота. Още преди това бях зарибен, а там си изживях един вид мечтата и така се роди Ел Фригано. Хората там наистина са много дейни. Тук нещата вече тръгват в България, сформират се, нали, потребителски кооперативи, пазари на производителите, но тук винаги нещата идват с малко закъснение. Което, нали, не е лошо, в смисъл не бързаме за никъде. Стъпка по стъпка стигаме си до целта. Много интересно. А защо се върна? Носталгия, не знам. В смисъл там ми беше много хубаво, но той ума е много такъв странен. Нали, искаш едно нещо, като го получиш, веднага тръгваш да искаш друго и... Но така де, върнах се, после пак ходих, после пак се върнах. Тогава ми беше един период на обикаляне. В смисъл в Испания живях няколко месеца, в Стокхолм бях живял няколко месеца. Ходих, събирах впечатления, идеи и така. Сега с какво се занимаваш? Сега в момента съм в лечебен център Вита Рама. Ние двамата в момента сме. Тук да. И предаването от... Вита Рама, респект. Най-добрия лечебен център. Значи, за лятото ще съм част от екипа на Вита Рама и се занимавам главно с кухненски дела. Замесвам хлебчета, пека кюфтета, вегански пастети и също така водя занятия по йога. Миналата година се запознах с Ленко и Слави и много си допаднахме и то всъщност запознахме се вследствие тая песен, където е веганската. Те някой чу и те разбрали някакъв веган къде пее и всъщност се оказа, че начинът ни на хранене е един и същ. Високо въглехидратно, ниско мазнино растително хранене. И поканиха ме да им дойда на гости, запознахме се, тръгна ни приказката и мен много ми хареса целият проект, защото това е един холистичен проект, който той действа на няколко нива. В смисъл действа на чисто физическо ниво от към храна и движение. Също така има и други практики заложени, има лекции, където хората се образуват. Това е един проект, който, нали, не само да нахрани хората и да ги подобри за една, две, три седмици, за колкото останат, но той им създава една основа, от която те да надградят и да я приложат като начин на живот. В смисъл, тук се дава информация, има всеки ден лекции, практики, хубава храна, кулинарни демонстрации. Много е добро. А мен ме впечатли миналата година тук, че говореха си посетители, които са дошли тук. Да. Някакси попадаш в една среда, която е много подкрепеща. Защото един казва, аз направих тия промени в живота си, еди си от какво се излекувах. Друг казва, от какво. И ти виждаш реални хора, които имат постижения, да. Така че са променили живота си. Да, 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 така е. Те идват различни посетители, нали, идват хора с проблеми, които голяма част от тях, 100% имат някакви подобрения и излекувания. Идват и хора само за почивка, е така. Здравословната почивка, защо не? Тука... На това прекрасно място, да, на Емона сме в момента. Навънка много духа, иначе навънка сигурно щяхме да направим интервюто, но тук планината, морето, слънцето, тук са всичките елементи. Вода, земя, огън, въздух, сърце. Иначе, освен това, в Разград от няколко години съм пуснал котва, аз съм от Разград и там започнах да водя спортни занятия, една комбинация между йога, калистеника, по-така физически ориентирана практика и миналата година сформирахме един любителски спортен клуб, ако мога така да го нарека, зелена стъпка. Организираме спортни мероприятия, организираме състезания. Тая година вече имахме две великденския крос в Разград и
къмчийски пясъци. Полумаратон на пясък с прекосяване на реката. То беше края на май месец. Сега предстои юли месец лудогорски полумаратон и колоездене. В смисъл, с такива работи се занимаваме. Организираме както състезания, така и ежедневни, ежеседмични бягания с приятели в Разград. Общо взето, храна и спорт. Това ми е живота. А кое е важното за храната? За храната важното е да е вкусна. Защото ако не е вкусна храната, то да се мъчим да я ядеме. Това е най-основното нещо. И много хора викат, тя здравословната храна не е вкусна. Еми, зависи как си я приготвиш. Това е. Значи най-важното, за да изпиташ удоволствие от храната, тя трябва да е вкусна, тя трябва да ти дава наслада. Иначе вече от към здравословна гледна точка, нещата са много, много, то си е цяла наука. Нали, някои викат, веганството е здравословно. Еми, не е здравословно, защото можеш да си веган и да ядеш пържени картофи и чипсове. В смисъл, то си е знание и човек трябва да е с нужното съзнание, за да го приложи на практика. Като цяло аз последните няколко години експериментирам, може би от 2010-2011 почнах така да се занимавам по с здравословно хранене, ако мога така да го нарека. Защото преди това вегетарианец съм от много години, от 2002, но заради животните станах вегетарианец. От 2010-2011 почнах да се интересувам, нали, от здравето, защото имах разни проблеми. И минах и на веганство, няколко пъти спирах веганството и се връщах към млечните продукти, но последните две години мога да заявя, че мисля, че съм набарал топлата вода. Последните 2-3 години. Тогава, нали, си станах веган и основата е, значи, плодовете и зеленчуците, те трябва да са в изобилие. Изобщо не трябва човек да се лишава от тях. Те трябва да се ядат колкото се може повече. Сурови плодове и зеленчуци. Иначе като основа, много е важно храната да е, както казах, високо въглехидратно, ниско мазнино растително хранене, което ще рече основата на храната да са зърнени храни или картофи. Високи, богати на въглехидрати храни, които да ви дадат нужната енергия, с която да функционирате през деня. Другата храна, която трябва да се включи, това са бобовите храни. Боб, леща, нахут, всякакви такива култури, обаче те трябва да са като гарнитура, да не са в много голямо съотношение спрямо въглехидратните храни, защото те съдържат много аминокиселини, протеини и съответно полезни са, но в големи количества натоварват бъбреците и цялостно системата. Затова основа зърнена храна, гарнитура, бобова храна. И като добавка, това е много, много важен ключов момент, ниско мазниното хранене, да не се използват екстрахирани мазнини като олио, зехтин, някой викат зехтина полезен, полезен, ама да си смажеш веригата на колелото или панците на вратата. То това не е храна, това е 100% мазнина. Използваме цели растителни мазнинни храни, като сурови ядки и семена, които се накисват, или авокадо, но в ограничени количества, защото по принцип те са много, нали, хубави, са вкусни, са засищат, дават тежест на храната. И това е добре, обаче когато се ядат големи количества, тая мазнина, тя омазнява и кръвта. И когато се омазни кръвта, цялостната система малко е така надолу, се срива. Защото мембраните по клетките, по мускулите, те се омазняват, за кръвта почва трудно да се усвоява, може да се дигне кръвната захар, оттам други работи да станат, затова ниско мазнинно хранене. Аз оня ден на кулинарната демонстрация казах много интересен пример. Когато си миете чиниите, ако сте използвали мазнина в яденето си, чиниите се мият много трудно. Това са съдовете, нали, в които сте яли. Същото и с кръвоносните съдове. Когато сте яли мазнина, те се зацапват и се чистят с препарат. Ако не искате да ползвате някакви препарати за почистване на съдовете, яжте без мазнина. Ограничено. Така че мазнините храни... Колко да ги ограничаваме? Ами, то... Примерно, аз лично за мен си хапвам на ден по една лъжица смляно ленено семе, една лъжица, да кажем, смлян сосам и една лъжица на киснат слънчоглед или нещо от сорта. Хубаво е, нали, да има баланс между омега-3 и омега-6. А най-богат източник на омега-3, един от най-богатите източници, е лененото семе. Но трябва да е смляно. Поръсвам си го на салатката, може малко слънчоглед на киснат или кълнове от слънчоглед, нещо от сорта.
и сусан. Или пък 5-6 ореха максимум. Гледам, нали, да съм до 20-30 грама. Има една книга много интересна. Той не е книга, в смисъл, те много доктори говорят за това 80-10-10. Това е едно като течение в здравословното хранене, където идеята е 80% от дневните калории да са от въглехидратен източник, 10% максимум да са от протеин и 10% максимум от дневните калории да са от мазнина. Това е, нали, като съотношение, което много доктори, Колин Кембъл, Нил Бернард, Майкъл Грегер, Дъглас Грем, те го препоръчват, и откак минах на това хранене, нещата са супер. Единственото нещо, което, значи то може да не е единственото, но есенциално е за веганите, според мен, да вземат B12 и витамин D. B12 целогодишно, витамин D през зимните месеци, защото тогава слънцето просто не грее достатъчно. То е по-ниско и няма достатъчно радиация, за да се облъчим и да си синтезираме нужния витамин D. Затова от ноември до края на февруари, че може и март, е хубаво да се взема витамин D. Ти правил ли си изследвания за B12 и витамин D? Или? Никога не съм си правил изследвания, но първите две години, значи след зимите, винаги пролета, имах признаци на някакъв недостиг. Напукваха ми се ногтите и тогава първия път си мислех, че от B12. Почнах да си вземам B12. Нали? Много добре се почувствах след като си взех B12. То ти действа много добре на нервната система, наспиваш се по-добре, по-свеж си, по-остър ум. Но след първата зима на B12 пак имах такива напуквания. Това е, нали, някаква липса на калций. По принцип калций е свързан с витамин D. Зимата като няма витамин D, оп, какво става? Няма калци. Малкия калци, който консумираш от храната, защото по принцип веганите също може и да имат дефицит на калци, ако не консумират достатъчно, примерно, смокини. Сусама е богат на калци, обаче той е мазен и затова разбрах, че има някакво сусамово брашно. Чувал ли си за него? Не. Ами тук доктор Пашкулев ми каза за него. А това може би като се изцеди олиото? Ами не, то от самата ядка, то е ниско маслено брашно и може да се прави на кашечки или да се добавя към храната. Мисля да го пробвам. Но смисъл, нали, в калция има сусам, в копривата, коприва като се хапва две шепи на коприва на ден, ти дават достатъчно калци. Но след първата зима пак имах такъв проблем. И сега тая зима вземах витамин D, всичко беше добре на пролет. Ти кой взима този, който е за вегани, на Vitashine или... Ами... или друг? От аптеката някакъв, да. Къде на бебетата дават. Не е някакъв елитен, но добре ми се отрази. В смисъл, нямал съм някакви симптоми на дефицит. Да. Не съм си правил изследвания, не ми се дават пари за изследвания. Да. Предпочитам да си купя банани. Така. Аз даже миналата година си спомням, му казвам на Ленко, Елф Ригано, така и така, гледах клипчетата ти, доста форми. Той вика, няма проблем, ако няма мазнини. Ами по принцип как да. Как въпрос с сушените плодове? С сушените плодове, значи аз ям пресни форми. С сушените плодове винаги ги накисам, защото те са дехидратирани. Значи те много, много са концентрирани, нали, от към захари и смисъл към хидратация. Хубаво да се едат сочни храни. Ти знаеш, нали, да. Плодовете, зеленчуците, когато са в сурово състояние, те са сочни. Когато са сушени, храните, значи те както са сурови, така и не са, нали, на 100% сурови, защото те са дехидратирани и водата липсва в тях, не са като в естествено състояние. Затова сушените храни е хубаво да се накисват за няколко часа, да се напоят. Така ги консумирам, но... Да, аз преди много злоупотребявах с формите и тая песен, която я написах всъщност Храна и спорт, е вследствие на една кутия форми 11 часа вечерта. Бях огладнял и нямах какво да ям и намерих една кутия с форми, взех си свръх доза и получих вдъхновение. Но за смисъл, това наистина много-много захар като ритник влиза. Трябва да се внимава. В смисъл, сега гледам да хапвам по-малко, смесвам ги с, примерно, с банани или някоя по-друга храна. Особено ако някой има проблеми, ако някой е диабетик, ако вземе такова количество форми, да. той ще гръмне. Иначе, ако си атлет, това е много добра храна за след спорт. След спорт винаги си правя някакви плодови шейчета, банани, форми, примерно някой маруля може да се сложи нещо зелено или някакви там сушения, чемичени стръкове зимата, нещо зелено да се сложи и става супер добро възстановително питие за след спорт. След фитнес, след бягане, много добре кръвната, смисъл да се възстанови
гликогена в мускулите. Това е есенциално. До един час след тренировка бързи захари се пиват. Плюс това нещо зелено като се сложи, аминокиселини за клетките, за мускулите. Супер е. Това ми е възстановителното питие и общо взето и питието за хранене и общо взето наблягам на това. Да. Много интересно. Благодаря, че сподели с нас за храненето. Нещо друго да ни кажеш, което така да сме изпуснали да е важно за здравето? И то за здравето... Те са много неща за здравето. То не е само хранене, то е много комплексно. Бях снимал едно клипче точно за основите на здравето. Сега ще го кажа синтезирано какво е. Четири камъка, нали, крайъгълните камъни. За да има здрава основа. Първият е достатъчно сън и спокойствие. Това е много есенциално. Много хора, нали, хранят се правилно, обаче лягат късно, не спят достатъчно. Сънят, човек се възстановява и се лекува докато спи, докато си почива. Вчера това и говорих с едни хора. Те викат, нали, ами защо накрая на йога практиката правим релаксация? Ами как, защото тогава става преразпределянето на енергията и лекуването на тялото, успокояването на ума. Това и с фитнеса същото, ти блъскаш, тренираш, разкъсваш, нали, мускулни влакна, обаче той мускул расте след като се нахрани и след като се почине, за да се възстанови, да се изградят новите връзки. И затова сънят, ранното лягане особено, смисъл да се ляга преди 10 часа вечерта, защото 10:30 е пиковия момент на отделяне на хормона на растежа. А той служи за възстановяване, за абсолютно цялостно възстановяване на тялото. Затова ранно лягане вечер, достатъчно сън и спокойствие. Това е първата точка. Втората точка, споменахме част от нея за храната, но това са нещата, които вкарваме в тялото си. Това са въздух, вода, храна. Наркотици не знам, май не. Така. Значи, това са нещата, които вкарваме в тялото си, нещата, с които зареждаме клетките си. Това трябва да са чисти неща. Чист въздух, чиста вода и чиста храна. Правилно комбинирана с нужното знание. Както ви казах, високо въглехидратно, ниско растително веганско хранене, плюс B12 и витамин D. Това е втория камък. Третия е движението. Движението е есенциално. Просто без него водата, когато не се движи, става блато. Затова движете се. Ние сме 70% вода. Движете се. Правете каквото искате. В смисъл, може да е танци, може да е йога, може да е бягане, може да е штанги, може да е каквото и да е, движение да има. И четвъртото нещо е удоволствието. Да не правим нещата, защото трябва, а да правим нещата, защото ей така ни идва отвътре и ни е кеф. Защото иначе за какво да се мъчим да правим всички тези неща, да си лягаме рано, да ядеме безвкусните вегански манджи, да ходим, да съпотиме, да спортуваме. Ми не, ако ни ни е кеф, няма смисъл да го правим, ще ни е добре на ракийка и кебабче и с приятели. Важното е душата да се нахрани. Смисъл е това е, да живеем от сърце. Това е четвъртия, който е според мен основния. Живот от сърце. И така за мен това е много стабилна основа на здравето. Сън, спокойствие, храна, вода, въздух, чисти, движение и наслада, удоволствие. Много добре. Да. Благодаря. Да. Ами, благодаря много за участието. И аз благодаря за... Вярвам, е било много полезно и интересно за всички, които ще го гледат. Надявам се. Всичко най-добро, до нови срещи. Поздрави.